снимаш ти, аз да коментирам. Това прави. Добре. Снимаш, аз коментирам. Браво на тебе. Айде, тръгваме втори опит на Жоро за 50 лева. Стига с тези 75, изпуснаха ги. Добре, за 75 лева не сте ги изпуснали. Добре, значи 75 лева, втори опит. Митов изпусна 100, ще се пробва и той на 75. Той се пробва вече. И аз като бай Васил пастърване ям. Пастърване ядеш и аз мряна. Айде, тръгнахме. Браво! Качи го! Качи го! Браво! Качи го! За малко. Не стана. Борчета са други. Спре! Борчето е друго! Той иска да мине от другата страна. Ето, не става. Ама той си го бута са, не става. Да, готово. Не! Не става, трябва да не... Трети опит за 50. Идеята е долу-горе без да бута. Много приказки и малко материал. Хайде, балабанка, давай. 50 лева си кой? Трети опит ли му е? Балабанката, трети опит. За 50 лева. 50 коледни лева. Да видим да или не. За 50 коледни не се брои твоето. Айде без пари. Ето 50 лева взимаме. Сега следващите без пари. От тук нататък правите какво искате. Да.